Восъчни фигури посрещат посетителите в новоизградения арт-център в Бяла-Русенско. Те са наизвестни личности, свързани с историята на града. Фигурата на Петко Славейков е една от шестте представени в музейната експозиция. Малцина знаят, че едва 18 годишен той е бил учител 3 месеца в Бяла. В музейната експозиция е представена руската баронеса Юлия Вревская, която е медицинска сестра-доброволка в армията по време на руско-турската освободителна война. Тя пристига в 48-ма военновременна болница в Бяла на 20 ноември 1877 година. Заболява от петнист тиф и умира на 5 февруари 1878 година. Погребват я край черквата в Бяла в униформа на милосърдна сестра, заедно с друга жертва на коварната болест – сестра Мария Неелова. В експозицията има фигури на Кольо Фичето, изградил моста край град Бяла, на революционера Панайот Волов, намерил смъртта си във водите на река Янтра в района на моста. В изложбата е включен и княз Александър Батенберг, който на 20 годишна възраст е получил първия си орден в Бяла от руския император Александър II, който също е представен. Фигурите са изработени от търновския скулптор Борис Борисов и от неговия екип. Творецът обяснява, че това е предизвикателство. Сложна задача е. Когато се започне работа, се започне от... Първо трябва човек да събере информация за съответния човек, който прави. И не само за него, но и за епохата му, както виждате, за съответните дрехи, костюм, облекло. И оттам насетне се започва работата вече по портретирането на фигурата, като целта е... Работи се в глина, целта е да се... Максимално да се доближим до психологията, до излъчването на въпросния човек, както в случая Кольо Фичето. Жеста също е важен. Изобразяването на самия момент, примерно тук е представен как демонстрира восъчния модел на моста на Бяла, който е негово дело. Финансирането за изработването на фигурите е от дарения и общински средства. За Бяла, за мен радост и аз... Бих казал, че съм наистина щастлив, доволен, че се получи след няколко години мъки този, наистина, бих казал, за нас и не само за град като Бяла, наистина забележителен продукт, който събира в себе си култура, много история и е чудесно място всеки един българин, всеки един гост на Бяла, всеки един беленчанин, всеки преминаващ през Бяла, да го посети, да доведе детето си. Ако има време, тук се излъчват постоянно 3 филма, свързани с този период, с Бяла, да погледа кино, да научи неща за велики личности. Велики българи, велики, виждате, и руски аристократи, които са дали много за България и за Бяла. Какво да кажа повече? Че са пример. И се радвам, че този пример, още преди да се случи въпросния обект, бе подкрепен от най-малките жители на Бяла. Искам да ги похваля, че реално средствата си в голяма част за тия 6 фигури са изключително от събрани и от малките, с тяхните коледни, великденски базари, благотворителен концерт, правиха, събираха парички и с помощта вече от общината Дунади и ги имаме тия знакови за Бяла, знакови за региона, знакови за България фигури. Арт-центърът включва още читалищен салон, арт-кафе и 3D киносалон. Той се намира на мястото на изоставена и порутена детска градина. За изграждането му община Бяла е отделила около 700 000 лева.